بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما. Наистина, хвалата принадлежи на Аллах. Ние възхваляваме Аллах и търсим помощ и опрощение от Него. Прибягваме към защитата на Аллах от злините в душите ни и прегрешенията в делата ни. Когато Аллах напъти в правия път, никой не може да го отклони. И когато Аллах отклони от правия път, никой не може да го насочи в верния път. Свидетелствам, че няма друг достоен за поклонение, освен Аллах. Един е Той и няма съдружници. Свидетелствам също така, че Мухаммед саллаллаху алейхи васелем е негов раб и пратеник. И както Муса алейхи салату васелам се обърнал към Всевишния Аллах с словата: Повелителю, разтвори градта ми и улесни моята мисия и развържи възел на езика ми, за да разбират словото ми. Повелителю, надбави ми знание. И е казал Всевишния и Всемогъщ Аллах: О, вие, които повярвахте, бойте се от Аллах и изричайте правдиви слова. Тогава Той ще поправи делата ви и ще опрости греховете ви. Който се покорява на Аллах и на Неговия пратеник, той постига велико избавление. И не смесвайте истината с лъжата и не скривайте истината, когато я знаете. И е казал Всевишния и Всемогъщ Аллах: Помнете моята благодат, с която ви обсипах, и спазвайте своя обет към мен, за да спазвам и аз своя обет към вас. И само от мен се страхувайте. И нататък. Ессаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Скъпи братя, с позволението на Всевишния Аллах ще продължим с разбор на хадиса от втората глава на книгата за вярата. Глава, която е озаглавена Какво представлява вярата Ал-Иман и разяснение на нейните характерни особености. В предходната лекция започнахме да изучаваме трите вида таухид, които включват в себе си смисълът за вярата в Всемогъщия и велик Аллах. А това са таухид ар-рубубия, таухид ар-улухия и таухид есма ва сифат. В нея се запознахме с първия вид таухид – единство в господството на Аллах, таухид ар-рубубия. Днес, с позволението на Аллах, пречист е Той и Всевишен, ще преминем към изучаването на втория вид таухид, единството на Аллах в таухид улухия, и третия вид таухид, единство в имената и качествата, таухид есма ва сифат. И така, относно втория вид таухид, единството на Аллах, таухид улухия, можем да обобщим, че в най-общото му значение това е категорична убеденост, че Аллах пречист е Той и е истинският повелител и че няма друг достоен за поклонение освен Него и че единствено на Него трябва да се посвещава поклонението ибадет. Словото илях, Аллах в арабски език, означава обект на поклонение. А поклонението ибадет към Аллах означава покорност, подчинение и послушание. Някои учени го определят като пълна обич с пълно послушание. Следователно, таухид ул-улухия е да се посвети изцяло поклонението ибадет само единствено на Аллах, един е Той.
С други думи, този ибадет към него, било тайно или явно, не трябва да бъде посветен на друг, освен на Аллах, пречист е той Всевишен. Онзи, който вярва в Аллах, се покланя единствено и само на Аллах, един е той и Всевишният Аллах. Обичта, страха, надеждата, отправянето на дуа, уповаването, покорството, подчинението, послушанието и всички видове поклонение и ибадет във всичките си форми трябва да са изцяло насочени към Аллах и искрено да се посветят на Него. В своята същност таухид ул-улухия обхваща останалите два вида таухид, а именно таухид рубубия и единството в имената и качествата таухид ул-есма уес-сифат. Но не и обратното. Запомнете, това е изключително важно. Своята същност таухид ул-улухия обхваща останалите два вида таухид, а именно таухид рубубия и единството в имената и качествата таухид ул-есма уес-сифат. Но не и обратното. Това, че някой признава единството на Аллах в господството му, таухид рубубия, не означава, че той признава единството му в таухид ул-улухия. Човек може да потвърждава господството на Аллах, но да не се покланя на всемогъщия и велик Аллах. Също е и положението с единството в имената и качествата му, таухид ул-есма уес-сифат, което не включва останалите видове таухид. Но човек, който приема единството на Аллах, таухид ул-улухия, и потвърждава, че Аллах е единственият, заслужаващ да му се покланят, и че другите не го заслужават в никаква степен, в действителност той потвърждава, че Аллах е повелителя на световете. Той потвърждава, че Аллах е притежателя на прекрасните имена и съвършените качества, а поклонението ибадет се посвещава единствено към Господаря на този, който няма недостатъци. Тъй като не може човек да се покланя на нещо, което не създава и не управлява тварите и има недостатъци. От казаното до тук става ясно, че свидетелството Ла илаха иллаллах, няма друг достоен за поклонение освен Аллах, обхваща всички видове таухид. Неговото непосредствено значение е признаване на единството на Аллах като повелител, таухид ул-улухия, което обхваща както единството в господството, таухид рубубия, така и единството в имената и качествата, таухид ул-есма уес-сифат. Именно за това този вид таухид бе началото и края на религията, нейната същност и нейната външна проява. И именно за това са създадени тварите, както казва Всевишния всемогъщ Аллах: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Аз сътворих джиновете и хората единствено за да ми се покланят. Сура Аз-Зарият, 51-56 аят. Учените улема казват: този вид таухид ул-улухия е онова, което разделя привържениците мувахиди на вярата в единния Аллах от езичниците. От този вид таухид зависи наградата и отплатата в земния и в отвъдния свят. Който не го последва, таухид ул-улухия, става един от езичниците. Именно заради него са изпратени пейгамберите и ниспослани свещените книги. Всеки пейгамбер, когато Аллах е изпращал на хората, е призовавал към таухид ул-улухия. Този вид таухид е бил в основата и същността на техния призив. Всевишният всемогъщ Аллах казва: وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ.
Ние изпращаме при всеки народ пратеник, за да им предизвести: покланяйте се на Аллах и се пазете от идолите Тагут. Сура Ан-Нахл, 16-36 аят. Всевишний и всемогъщ Аллах също така е казал: وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. И на всеки пратеник, когото ние пратихме преди теб, дадохме откровението: няма друг достоен за поклонение, освен мен. Покланяйте се единствено и само на мен. Сура Ал-Анбия, 21-25 аят. Освен това, всемогъщият и велик Аллах ни е известил, че неговите пейгамбери Нух, Худ, Салих и Шуайб алейхим салам, всички те са казвали на народите си тези думи: А'будуллахе ма лекум мин илахин гайруху. Покланяйте се на Аллах. Нямате друг достоен за поклонение, освен Него. Сура Ал-А'раф, 7, 59 аят. Аллах, пречисте Той и Всевишен, ни известява и за Ибрахим алейхиссалам, който е казал на народа си: Инни ваджехту ваджхия лилладhi фатара ас-самавати вал-арда ханифан ва ма ана минал мушрикин. Аз обърнах правоверен своето лице към онзи, който е сътворил небесата и земята. Аз не съм от съдружаващите. Сура Ал-Анам, 6, 79 аят. И тъй като Таухид улухия е същността на ислямската религия, то двете свидетелства шахадатейн са били първата основа на тази религия. Пратеникът на Аллах, алейхиссалату вассалам, е казал: Буни ал-исламу аля хамсин шахадати ан ла илаха илля Аллаху ва анна Мухаммадан абдуху ва расулуху ва иқамис салати ва итаиз закати ва хаджил бейти ва сауми Рамадана. Исламът е изграден върху 5 основи. За свидетелстването, че няма друг достоен за поклонение освен Аллах и че Мухаммад салаллаху алейхи васелям е негов раб и негов пратеник. Изпълнението на намаз, плащането на зекят, поклонението хадж в дома на Аллах и говенето в месец Рамадан. Този хадис е сведен от Муслим, 113 номер. Необходими условия за Таухид ал-улухия. Таухид ал-улухия изисква всички видове и форми на ибадет да са обърнати само и единствено към Аллах, един е Той. Нашите сърца трябва да са устремени към Него, единствено и само към Него. Тази фраза включва в себе си няколко положения. Нека споменем най-важните от тях. Първо, рабът на Аллах е длъжен да обича всемогъщия и велик Аллах истински и искрено. Обичта му към Аллах не трябва да е равна на друга обич. Човек не трябва да обича никого така, както обича всемогъщия и велик Аллах. А така също не трябва да поставя обичта към нещо или някого преди обичта към Всевишния и велик Аллах. Защото в противен случай става един от езичниците. Всемогъщият и велик Аллах е казал: وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. Сред хората има такива, които приобщават към Аллах подобни и ги обичат така,
както Аллах трябва да се обича. Сура Ал-Бакара 2, 165 аят. Така че голям ширк, ширкул акбар, Аллах опрощава само след разкаянието тауба, приживе за него. Пак повтарям, Аллах опрощава само след разкаяние тауба, приживе за него. Към този вид ширк се отнася случая, когато раба приема други за поклонение вместо Аллах и ги обича, както трябва да се обича всемогъщия и велик Аллах. Това, че човек по рождение обича себе си, родителите, децата, родината и богатствата, не означава, че искреността в ибадета към Аллах изисква да се сложи край на това вродено качество фитра. Напротив, онова, което се изисква от правоверния е да постави обичта на всички светски неща след обичта към всемогъщия и велик Аллах. За да бъде обичта към Аллах пречист е Той и Всевишен над всяка друга обич и за да може да пожертва всички тези скъпи за човека неща по пътя на всемогъщия и велик Аллах. Ако трябва да избере между тях и между обичта му към Всевишния и всемогъщ Аллах. Всемогъщият и велик Аллах заплашва онези, които отдават предимство на тези скъпи светски неща пред обичта към Аллах и обичта към неговия пейгамбер алейхи салату весалам. Аллах пречист е Той и Всевишен е казал: Кул ин кана абаукум ва абнаукум ва ихванукум ва азваджукум ва аширатукум ва амвалун وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكين ترضاؤونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Кажи, ако вашите бащи, синове, братя и съпруги, и родът ви, и придобитото имущество и търговия, за която се плашите от застой, и жилища, които харесвате, са ви по-любими от Аллах и от Неговия пратеник и от свещената борба по Неговия път, то чакайте докато Аллах даде своята присъда. Аллах не напътва нечестивите хора в правия път. Сура Ат-Тауба, 9-24 аят. Второ, отправяне на дуа към Аллах, Всевишния и Всемогъщия, уповаването и надеждата за неща, които са само по силите единствено на Всемогъщия и велик Аллах. Те трябва да са отправени само към Него, пречист е Той и Всевишен. Всемогъщият и велик Аллах е казал: وَلَا تَدْعُ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَإِنْ فَعَلْتَ فَإِنَّكَ إِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ. И не зови вместо Аллах онова, което нито ти помага, нито ти вреди. А сториш ли го, тогава наистина си от угнетителите. Сура Юнус, 10-106 аят. И е казал още Всевишни и Всемогъщ Аллах: وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. Единствено на Аллах се уповавайте, ако сте правоверни. Сура Ал-Маида, 5-23 аят. И е казал Всевишният и Всемогъщ Аллах: إن الذين آمنوا والذين هاجروا وجاهدوا في سبيل الله أولئك يرجون رحمة الله والله غفور رحيم. Наистина, тези, които повярваха и които се преселиха и водеха свещена борба джихад по пътя на Аллах, те се надяват на милостта от Аллах. Аллах е опрощаващ,
милосърден. Сура Ал-Бакара, 2, 218 аят. Трето, човек трябва да се страхува само и единствено от всемогъщия и велик Аллах. Този, който вярва, че някой или нещо от сътвореното е способно да му причини вреда по тяхна воля, против волята на Всевишния и всемогъщ Аллах и поради силата, която притежават и се страхува от тях поради тази причина, то той съдружава с Аллах, тъй като Всевишния и всемогъщ Аллах е казал: "Феияе фархабун." От мен се бойте, само от мен. Нура Нахл 16:51. Всевишният и всемогъщ Аллах също така е казал: وَإِنْ يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَإِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ يُصِيبُ بِهِ مَنْ يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. И ако Аллах те засегне с вреда, не ще я отмени друг, освен Него. И ако ти иска добро, никой не ще отклони Неговата милост. Наистина, Той с нея когото пожелае от своите раби. Настига той с нея, когото пожелае от своите раби. Той е опрощаващият, милосърдният. Сура Юнус, 10, 107 аят. Четвърто, всички видове поклонения и ибадет трябва да се извършват единствено за Аллах, пречист е Той и Всевишен. Пример за такива са намаза, поклоните руку и суджуд, говеенето, жертвоприношението курбан, обхода таваф около Кааба, както и всички видове словесни ибадети, като даването на обет, споменаването и възхвалата на Аллах чрез зикър, отправянето към Аллах на дуа за опрощаване и стигафар и други. Тези и други подобни ибадети трябва да са посветени само и единствено на Всевишния и всемогъщ Аллах. Ако някой посочи нещо от тях към други го, освен към Аллах, ако някой насочи нещо от тях към други го, освен към Аллах, той извършва съдружаване. Всевишний и всемогъщ Аллах е казал: "Инна Аллахе ла ягфиру ан юшрике бихи ва ягфиру ма дуне залике лимен яша. Ва мен юшрик биллахи фақад ифтара исмен азимен." Наистина, Аллах не прощава, когато към Него се приобщават съдружници. Но освен това прощава всички останали грехове, на когото Той пожелае. А който приобщава към Аллах съдружници, той измисля огромен грях. Сура Ан-Ниса, 4, 48 аят. Третият вид – единство в имената и качествата. Таухидил есма ва сифат. Най-общото му значение е категоричната убеденост, че на всемогъщия и велик Аллах са присъщи всички съвършенни качества и Той няма никакви пороци или недостатъци. И по това Той не прилича на своите творения. Тази убеденост трябва да се постигне с потвърждаването на имената и качествата, които самият Аллах, пречист е Той Всевишен, е потвърдил за себе си в свещения Коран, както и неговият пейгамбер, алейхиссалату вассалам, в благородната суна, без да се изопачават думите или смисъла, с които се обрисуват имената и качествата, без да се изключват, като се отричат изцяло или като се отричат част от тях,
без да се определят точно какво представляват и без да се оприличават с едноименните качества на творенията. Основи, на които се базира единството в имената и качествата Таухид ал-Асма ва Сифат. От казаното определение става ясно, че единството в имената и качествата Таухид ал-Асма ва Сифат се базира на три основи. Този, който се отклони от тях, той не вярва в Аллах един и той Всевишен и в неговите имена и качества. Първо, вярата, че Аллах не е подобен на никой и на нищо от неговите творения и е лишен от всякакви недостатъци и че трябва да се очисти велики и височайш Аллах от оприличаване с творенията му и от всеки недостатък. Второ, вяра в потвърдените имена и качества, установени в свещения Коран и благородната сунна, без да се прибавя или намалява в тях каквото и да било, без да се изопачава техния смисъл или да се отричат. Трето, отказ от желание и стремеж да се узнае истинската същност на тези имена и качества. Що се отнася до първата основа относно това, някои от качествата на всемогъщия и велик Аллах да се оприличават с подобни на качествата на тварите, тя е изведена от словата на Всевишния и всемогъщ Аллах. Лейсе камислихи шейун. Няма подобен нему. Сура Аш-Шура, 42, 11 аят. Имам Ал-Куртуби, рахимахуллаху та'аля, при тълкуването на този аят няма подобен нему е казал следното. В този раздел се посочва, че ние сме длъжни да вярваме в това, че Аллах да се слави името му в своето величие, своята гордост, своето царство, своите прекрасни имена и възвишени качества не прилича на нищо от сътвореното от него. И не трябва нищо да се оприличава с него. Качествата на Твореца и едноименните качества на творенията нямат нищо общо. Качествата на онзи, който е велик и всемогъщ и съществувал винаги, разбира се, че се отличават от качествата на неговите творения. Тефсир Ал-Куртуби, 16 том, 8 страница. Имам Ал-Васити, рахимахуллаху та'аля, е казал: няма същност подобна на неговата същност. И няма име подобно на неговото име. И няма действие подобно на неговото действие. И няма качество подобно на неговото качество. Може да съвпада само названието. Същността на онзи, който е съществувал винаги, е над това да има качества, които притежава нещо сътворено. И точно така е възможно нещо сътворено да има качества, които са присъщи на онзи, който винаги е съществувал. Това е религиозната доктрина Месхеба на привържениците на истината, сунната и общността джемаат. Ахлил хак ва сунна вал джемаат. Тефсир Ал-Куртуби, 16 том, 9 страница. Сейд Кутуб, рахимахуллаху та'аля, е казал следното, тълкувайки споменатия аят. Човекът инстинктивно, благодарение на своето вродено качество в човешката природа фитра, вярва в тази елементарна истина. Създателят на нещата не може да бъде идентичен с нещата, които той е сътворил. Тефсир в Изиляль Ал-Коран, 7 том, 272 страница. Към тази основа влиза и вярата в това, че на Аллах пречист е той и всевишен от всичко не са присъщи качества, противоречащи на онова, с което той е описал себе си или тези, с които неговият пратеник, алейхи салату вассалам, го е обрисувал. Единството в имената и качествата Таухид ал-Асма ва Сифат задължава мюсюлманина да вярва в това, че Всевишния Аллах няма и не може да има съпруга, съдружник, равен нему помощник и застъпник без позволение на Аллах,
който да се застъпи пред него, да защитава или покровителства без неговото разрешение. Този вид таухид изисква от мюсюлманина да вярва, че Аллах не спи, не се уморява, не проявява слабост, не умира и от неговото знание не може нищо да се изплъзне. Той не притеснява никой, не постъпва несправедливо с никой, нищо не обягва от неговото внимание. Той нищо не забравя, него не го хваща дремота. Той е безпристрастен. С други думи, той е свободен от всякакви недостатъци. Що се отнася до втората основа, тя изисква, когато говорим за имената и качествата на Аллах, да се ограничаваме в потвърждаването само на онези, които са споменати в свещения Коран и в достоверните хадиси на благородната сунна от пейгамберът алейхи салату вассалам. Те се научават само по този начин, а не според мнения и самостоятелни съждения на хората. Всемогъщият и велик Аллах се окачествява единствено с качествата, с които сам е обрисувал себе си или с които го обрисувал неговият пейгамбер алейхи салату вассалам и се назовава единствено с имената, с които сам се е нарекал или с които го е назовал неговият пейгамбер алейхи салату вассалам. Това е така, защото Аллах най-добре познава себе си, качествата и своите имена. Всевишният и всемогъщ Аллах е казал: ентум а'лему амилlah. Вие ли знаете по-добре или Аллах? Сура Ал-Бакара, 2:140 аят. Щом Аллах най-добре знае за себе си, а неговите пейгамбери са правдиви и може да им се вярва, защото онова, което казват, е откровение от техния повелител, тогава по въпроса за имената и качествата трябва да се обръщаме било за потвърждение или отричане към онова, което Всевишния и всемогъщ Аллах или неговия пейгамбер алейхи салату вассалам са ни известили. Имам Ахмед ибн Ханбал рахимахуллаху та'аля е казал: Аллах може да се описва само посредством характеристиките, които той е дал сам на себе си, или с които го обрисувал неговият пейгамбер алейхи салату вассалам. И не трябва да излизаме извън пределите на свещения Коран и хадисите от благородната сунна. Край на цитата от имам Ахмед, рахимахуллаху та'аля. Шейхът на имам Ал-Бухари, Нуайм ибн Хаммад, е казал: който приличи Аллах с тварите му, става неверник. Който отрече качество, с което Аллах е описал сам себе си, или го обрисувал неговия пейгамбер алейхи салату вассалам, става неверник. В нито едно качество, с което Аллах е окачествил себе си или с което го е обрисувал неговия пейгамбер саллаллаху алейхи вассалам, е допустимо да има уподобяване или уприличаване. Тази основа задължава всеки пълнолетен и разумен мюсюлманин да вярва в качествата и имената на Аллах, които са споменати в книгата на Аллах и благородната сунна на пратеника саллаллаху алейхи вассалам. При това той е длъжен да ги разбира в съответствие с техните значения в арабски език, в пряк и очевиден смисъл. Мюсюлманинът няма право да ги отрича изцяло или частично, или да изопачава техния истински и очевиден смисъл посредством различни тълкования. Що се отнася до третата основа, то тя задължава всеки пълнолетен и разумен раб на Всевишния и всемогъщ Аллах да вярва в потвърдените от свещения Коран и благородната сунна имена и качества, без да задава въпроса как и без да изследва същността им. Това е така, защото знанието на истинската същност на даденото качество е възможно само ако знаем точно какво представлява същността на това качество.
Защото качеството не винаги е еднакво. Дори при еднакво название, то може да има различна природа и изражение в зависимост от обекта, на който то е присъщо. А когато става дума за същността на всемогъщия и велик Аллах, ние не задаваме въпроса по какъв начин. Защото за нас това е тайна и не ни е дадено да знаем какво точно представлява това. Именно поради тази причина за мнозина от праведните предшественици се предава, че когато били запитвани за всемогъщия велик Аллах, как се издигнал на трона, истава алял арш, те отговаряли: издигането истила е известно, начинът на самото издигане истила е неизвестен. Вярата в него е задължителна, а питането за него е нововведение бидаат. Ако някой ни попита как Всевишният всемогъщ Аллах се спуска до най-ниското небе, ще му кажем в отговор: а как изглежда самия той? Ако каже в същото време: не знам истинската му същност, тогава ще му кажем: и ние не знаем как той се спуска, тъй като знанието за същността на качеството изисква да се познава същността на окачественото същество, защото то е част от него и му принадлежи. В такъв случай, как така искаш да ти поясним начина, по който Аллах чува, вижда, говори, издига се и се спуска, когато самият ти не познаваш неговата същност? Ако признаваш, че Всевишният всемогъщ Аллах в действителност е една безспорна истина и че той притежава съвършенни качества и той не е подобен на никой и на нищо, то тогава неговия слух, зрение, говор, спускане, издигане са също истина и са безспорни. Той се окачествява с съвършените качества, което означава, че те не са подобни на слуха, зрението, говоренето, спускането или извисяването на творенията. Какво опорочава Таухидул есма ва сифат? От казаното до тук става ясно, че този вид таухид бива опорочаван от доста неща, които мюсюлманът трябва да избягва. Такива са: първо, тежбих, оприличаване. Има се предвид оприличаването на качествата на Твореца с едноименните качества на творенията. Пример за това оприличаване, което допускат християните, евреите, езичниците и някои секти. Християните оприличават Иса ибн Мариям с Аллах. Евреите оприличават Озаир с Аллах, езичниците оприличават идолите си с Аллах, а някои секти оприличават лика на Аллах с лицето на творенията, ръката на Аллах с ръката на творенията, слуха на Аллах с слуха на творенията и други подобни. Второ, тахриф. Преиначаването или променянето и замяната. Има се предвид преиначаването на думите, с които се изразяват имената и качествата на Аллах, чрез добавяне, премахване или променяне на падежни огласовки в арабския език. Или преиначаването на значенията им чрез неправилно тълкуване от страна на някои привърженици на нововъведенията бидаат, казвайки, че това е таавил, интерпретация. Но таавил е изопачаване на истинското езиково значение на думата или фразата. Тоест, даден текст да се тълкува по едно от възможните значения, което няма нищо общо с техните твърдения. Например, за това е преиначаването, извършвано от онези, които желаят да отрекат качеството говорене на Всевишния и Всемогъщ Аллах. Те променят падежната огласовка на думата Аллах от аета. وَكَلَّمَ اللَّهُ مُوسَى تَكْلِيمًا. И Аллах говори пряко на Муса. Сура Ан-Ниса, 4, 164 ая. Прочитайки Аллах,
в винителен падеж, вместо феминителен, при което смисъл се променя и става Муса говори с Аллах, а не Аллах говори с Муса. Друг пример е тълкуването на Ал-Ведж, лика и Аззат, личността. Както и тълкуването Ал-Истила, въздигането на трона. С Ал-Истила, овладяването. Трето, Таатил, това означава отричане. Таатил е отричането на Ас-Сифат улухия и неверието в това, че изначално те са присъщи само единствено на Аллах, пречи се Той Всевишен. Като пример, отричането на свещеното му съвършенство в резултат на неверието в неговите имена и качества. Като отричането на отношението към него в резултат на изоставянето на поклонението и ибадет към него. Като неверието на творенията в Твореца, като тези, които казват, че творенията са от вечността и не вярват, че Аллах ги е създал и сътворил. Четвърто, тек'иф, придаването на форма. Тоест, определянето на истинската същност на имената и качествата на Всевишния и Всемогъщ Аллах и разсъждението, как именно се случва такова нещо, свързано с Аллах, или какво именно представляват неговите имена и качества. Такъв подход в разглеждането на имената и качествата, споменати в свещения Коран и благородната сунна, така както са чути без оприличаване, без преиначаване, без отричане и без придаване на някаква форма, е подхода на нашите праведни предшественици измежду сподвижниците сахаба радиаллаху анхум, на техните последователи табиин и на последователите на последвалите сподвижниците табиин. Шаукани казва: мезхеба, или религиозната доктрина на сподвижниците радиаллаху анхум, на техните последователи и на последвалите последователите на сподвижниците, е разбирането на доказателствата за качествата на Всевишния и Всемогъщ Аллах да става според това, както са чути, без да бъдат изопачавани, нито произволно тълкувани, без да бъдат оприличавани и без да бъдат отричани, и това да доведе до множество коментари. Когато някой ги питал за имената и качествата на Всевишния и Всемогъщ Аллах, те му привеждали доказателството за наличието в Аллах на дадено качество или име и се въздържали от излишни разсъждения и думи на тази тема, казвайки: Аллах е казал така. Не знаем какво се има в предвид с това и няма да говорим за това, което не познаваме. Аллах не ни е разрешил да излизаме извън тези предели. Ако онова, което не познаваме, Аллах не ни е разрешил да излизаме извън тези предели, значи питащия иска да узнае нещо повече от това. Те му отправили забележка, че навлиза в нещо, което не го интересува, и му забранявали да иска нещо, което е непостижимо, за да не попадне в бидат, нововведение. Нововведението, бидат, не отговарящо на техните разбирания, на онова, което са научили от пратеника на Аллах, саллаллаху алейхи васелем, на онова, което последователите са запаметили от сподвижниците, и на онова, което след това техните последователи заучили от последователите. През онези златни векове е нямало спорове относно качествата и начина на тяхното разбиране. Те били заети с онова, което Аллах им е повелил и с което ги е задължил, като вярата в Аллах, изпълнението на намаза, даването на зекята, говенето през месец Рамадан, извършването на поклонението хадж, борбата по пътя на Аллах, джихад, раздаването от богатствата за благотворителни дела и изучаване на полезното знание. Насочване на хората към вършенето на добро, съблюдаването на това, което ще стане причина за спечелването на дженнета и избягването на огъня на джехенема. С повеляването на одобряваните дела и забраняване на порицаваните. Възпиране на тираните според възможностите и силите. Те са се стремели единствено към онова, с което Аллах Всемогъщия ги е задължил, и няма ли стремеж да се
запознаят точно каква е същността му. Тогава, по това време, религията е била чиста, без бидати нововведения. وأقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. И след като ви казах тези мои думи, отправям дуа към великия Аллах да опрости на мен и на вас всички грехове. Затова отправете дуа за опрощение към Него, защото наистина Той е всеопрощаващ и милосърден. Вассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракатух.